Какво мога да сътворя с боички за 5 лева от Jumbo? Мога ли да направя хубава картина с тях? Даже всъщност, мисля, че заедно с скицника са 5 лева и даже идват с четка. Ще рисувам жена, която държи маска, което и преди съм рисувала, но този път маската ще е като слънце, а самата жена ще репрезентира луната. Скицата е готова и между другото силно ви препоръчвам това скисниче. Наистина е много готино и бюджетно и според мен ще издържи на бои, но сега ще видим. Започнах като с разредена боя, покрих цялата скица. Обичам да правя това, защото задава тон на цялата картина и прави започването и по-малко страшно, защото не гледаш просто бяло, а вече има някакъв цвят. Добавих и леки светлосенчици и в последствие започнах да осъзнавам, че тази боя въобще не е пигментирана и както виждате, червеното за нищо не струва. Добавих малко бяло към жълтото, за да го направя малко по-плътно. За щастие поне черното беше доста по-пигментирано и добре успях да очертая очичките и да направя супер сатисфайинг миглички и вежди. На този етап мозъкът ми беше супер объркан за това коя техника да използвам, защото нито работят добре като акрилни бои, за каквито се представят, нито работят добре като водни бои. Малко ще читна, защото е абсолютно невъзможно да направя рисунка без да добавя малко беличко в очичките, а бялата боя в комплекта е абсолютно неизползваема. Добавих и цветни моливи, които в моя защита също са ефтин клас. В крайна сметка се получи доста готино. Напишете ми колко давате на картината от 1 до 10 в коментарите.